Старият континент все още разсъждава върху това как да спира руските дронове и как да изгради стена за защита, в която България бързо заяви готовност да се включи. По темите разговаряхме с полковник Иван Миланов от Съюза на офицерите от резерва Атлантик и вице-президент на Международната асоциация за борба с дроновете. С полковник Иван Миланов говорим за сигурността в Европа. Добре дошли при нас. Благодаря. Добре заварили. Думи на лидера на ГЕРБ от тази седмица. Светът уверено върви към война. Така ли е, полковник Миланов? Така е. Така е, защото виждате какво се случва. Започна с Украйна, продължи не седмици, 2 или месец-два, повече от 3 години. Започнаха да се разширява обхвата на действията. Винаги първо се започва с разузнаване, което под различни форми се провежда, което беше проведено много успешно от руска страна с целият източен фланг на страните членки на НАТО и даже някои, които не са членки на НАТО. Направиха се разузнаването, видяха способностите ни за действие, възможностите ни, къде сме и ние не знам още какво чакаме. Какво трябва да направим? Стена от дронове. Това ли е решението? Стена от дронове, нали видяхте, че имаше онлайн среща в Европейския съюз, Европейската комисия, на която онлайн среща се взе политическо решение. Европейския съюз е една институция, която работи доста бавно. Тук може би повече аз разчитам на НАТО. Още повече, че няма как да делим източния фланг на НАТО и източния фланг на Европейския съюз, защото в крайна сметка става въпрос за ясно дефинирани страни, от които Украйна не е член на НАТО и още една или две. Въпросът е каква е готовността на тези страни. А каква е? Можем ли да кажем от сега? Ние видяхме всичко, което се случи около дроновете. Всъщност, какво беше това? Дроновете в Полша започна с тях от една страна. След това редица други страни се оплакаха, че има дронове. Впоследствие се оказа, че не са дронове, а нещо друго. Но населението свикне с това, че Русия изпраща дронове, че Русия наблюдава. Какъв беше смисъла на цялото това нещо, за да стигнем до тази стена от дронове? Това беше един тест. Тест от страна на Русия, за да провери каква е готовността на НАТО за реакция в такава ситуация. Нека да бъдем съвсем конкретни и ясни. Само две са страните, които имат готовност към момента да решават такива проблеми. Едната е Русия, която води война, а другата е Украйна. Това са двете страни, които имат боен опит и които реално водят бойни действия с този съвсем нов тип водене на война. Точно така. Така, Полша, между впрочем, е една от страните, която тя е шампион. Тя заделя най-много пари от брутния вътрешен продукт за своето превъоръжаване, особено в последните 3 години, 4. Обаче видяхме как се наложи да свали дроновете с ракети за милиони. Обаче те започнаха грешно, започнаха поетапно на отделни сектори, след това разбраха, че това е грешен подход, започнаха комплексно, но сега се оказва, че време е да осъзнаем една проста истина. Динамиката на развитие е огромна. Скоростта на развитие е огромна. И ние трябва да имаме такива въоръжени сили и такава индустрия, не само България, а и целия Европейски съюз и НАТО, страните членки на НАТО, която да е адаптивна, която да се приспособява с нещо конкретно да говорим. Конкретно. Как ще сваляме конкретно дроновете с ракети за милиони? Да, ето, те са готови, направиха, превъоръжиха цялата си армия. Това са много милиони и милиарди заделени за тяхната отбрана. За и когато считаха, че са готови, се оказа, че не могат да реагират на дрончета, свалят дрончета с ракети, не ги идентифицират. Хайде да говорим за етапи сега, конкретика, понеже искате. За да говорим за борба с дронове, трябва целият страните от целия източен фланг, за които бяха изброени 8 или 9 страни, вече загубих проекта им, плюс Украйна, те да имат средства първо, за да го идентифицират дрона. Какво означава една армия да не може да идентифицира дрона, да го бърка с звезди? Между другото имаше подобен случай в Дания. Не успели да разберат дали са дронове. Обявиха, че са дронове, се оказали звезди и птици. За какво става въпрос, крайна сметка? Значи, изключително комплексен въпрос. Дроновете са различни, разнообразни, с разнородни функции. От разузнавателни, които могат да се осъществяват от стратосферата или по-ниски височини малко, до над 50, 60, 100 метра от земната повърхност. Всякакви. Как тези неща ще се идентифицират, как ще се хващат достатъчно на време, за да може да има време първо да го идентифицираш свой чуж, после да вземеш решение дали той с какъв замисъл навлиза, каква е неговата траектория на движение и да вземеш решение по какъв начин да му въздействаш. Самите начини само на въздействие са много.
А откриването е изключително важно. Без него, без този първи етап, нищо не можеш да направиш, каквото и да имаш. Добре. Ето, че сега евролидерите си говорят и искат да направят стена срещу дронове. Как на практика военен човек като вас си я представя да изглежда тая стена? Какво събират се? Правят един център, в който се чудят сега това дрон ли е, не е ли дрон? Вие как го виждате? Как го хванахте? Как го сваляме сега? Кой го сваля? България ли го сваля? Румъния ли го сваля? Много добър въпрос. Това, което иска да направи Европейския съюз като първа стъпка, е това, което вече звучи като решение, въпреки че информацията въобще не е много и трябва да ровиш, да разбираш за какво става въпрос, да хващаш нещата под кавички, които се казват, но те са взели едно решение, което искат да изградат система, която да идентифицира на ниво Европейски съюз, да идентифицира ранно, да открива тази заплаха от дронове, а всяка страна на чиято територия, към чиято територия се е засилила, да вземе сама решение дали го свали и как да го свали. За мен това е частично решаване на проблема. Няма как да стане всичко по този въпрос, само по този начин. Всяка страна трябва да поеме отговорността си, сама е в състояние да идентифицира. Естонците много добре се ориентираха вече, да осъзнаха, че въпросът е много комплексен и започнаха комплексни мерки да прилагат за защита на своята териториална цялост и небето и земята. Цитирам Макрон от тази среща, за която споменахме, неформално на лидерите на Европейския съюз. Това, което казва той за стената от дронове, предпазлив съм от подобни термини. Всичко е малко по-сложно и объркващо. В действителност се нуждаем от съвременни системи за предупреждение, за да предвиждаме по-добре заплахите. Благодаря ви, че потвърдихте това, което току-що ви казах. Комплексен е въпросът, изключително сложен. За да засечеш фигури или тела, които са много мънички, много малки до много големи, да своевременно да ги засечеш, движат с голяма скорост, да разбереш дали са противник свой или чужд, да вземеш решение на къде отиват и да вземеш решение по какъв начин да ги елиминираш, защото начините на елиминиране са много различни. На този етап не виждате подобна готовност в европейските страни? Няма, аз не виждам, не съществува такава. Случаят с Полша го доказа. Добре. Защо обаче чухме европейските лидери да говорят и за друго, че ще свалят самолети, които навлизат в чуждо въздушно пространство? Лавров отговори веднага, че ако това се случи, Европа ще съжалява горчиво. Ескалира ли Европа конфликта с Русия? Според мен двете страни малко преескалират нещата. Необходимо е много внимателно да се огледат нещата, да се вземат решения и много бързо да се приведат в изпълнение. Европейския съюз, за съжаление, не е институция, която може и взема бързо решение и ги привежда в изпълнение. Ето тя взима, тя казва, сваляме самолет, ако навлезе в чуждо пространство. Кажете като военен човек за какво става въпрос. Това е несериозно, извинявайте. Или може би е сказан неточен превод, или няма как всеки самолет, някой минал, някой пътнически самолет, който има проблема, не е идентифициран, не отговаряш на сигнали. Има си протокол, който и до момента, и към момента се важи, така че това нещо просто е някакво нещо хвърлено във въздуха, така във въздуха и се интерпретира. Същото ли изказването на канцлера Мерц, който първоначално каза, като го попитаха, че Европа е във война с Русия, след което се поправи и каза, не сме нито във война, не сме нито в мир. Подобни изказвания за какво говорят, полковник Миланов? Подобни изказвания говорят, че в момента сме в междинна среда, междинна ситуация, напрежението нараства със всеки изминал ден и ние все по-ясно осъзнаваме, че не сме готови да отговорим на това, на тази заплаха, която може да възникне всеки момент. И трябва да вземем решения за много кратко време, да ги реализираме за много кратко време, защото в противен случай ще има жертви. Човешки жертви. Такива като мен и като вас, невинни жертви. Какви трябва да са тези решения обаче? Ето, предложение пак от страна на Германия да се използват замразените руски активи като гарант за тегляне на заем изцяло за превъоръжаване на Украйна. Това може ли да бъде решение? Може ли да бъде решение, което да е изгодно дори икономически за Европейския съюз? Какво означава парите да са гарант? Ако Украйна не може да ги върне, то нали Европа става гарант за тези 160 милиарда евро? А защо трябва да се гарантират въобще, има въпросът не. Значи Европейския съюз, според мен, трябва да вземе решение да подкрепи тези процеси не с заеми. Защото заемите, ето, ще започнат нещо, което е по-дългосрочно във времето. Те трябва да ги спонсорират, да отделят средства и това да не бъдат заеми, а той да ги финансира тези си. Особено тези системи за откриване спешно, незабавно, на ниво Европейски съюз може спокойно да се реши проблема.
Има средства, има откъде да се заделят и трябва да се направи това. Иначе какво правим? Как ви изглежда Европа в момента? Стои, чакат... Оплашена. Оплашена? Да. Изплашена ми изглежда и нерешителна. Тръмп ли ще реши войната в Украйна? Не, ние трябва да си го решим сами и Европейския съюз е време да се стегне, да започне да взема правилни решения. Тук има и още един много интересен момент. Говори се за европейска сигурност и отбрана, това не се говори за НАТО. Какво правим? Ще правим две армии, едната, която ще е на ниво Европейска съюз, другата на ниво НАТО ли? Няма как. Ние ще имаме една система за противовъздушна отбрана, тя ще действа синхронно с страните членки на НАТО, ще имат източният фланг на НАТО, ще бъде защитен и към него ще се добавят други страни, които по преценка на НАТО и съответствие с решенията на страните членки на НАТО, ще се вземе решение по какъв начин да се процедира. Да, ние трябва сами да сме в състояние да отговорим на такава заплаха, но в никакъв случай две дублиращи се системи или две дублиращи се армии. Едната за Европейския съюз, другата за НАТО. Да, стар разговор и спор дълъг толкова много стара, години. аз участвам в него от поне от 30 години в него участвам и позицията е много ясна. Сега пари се намериха за общата отбрана още рано, но пари поне се намериха. Ами не се намериха. Според мен намериха се механизми, наречени заеми. Да, 800 милиарда. Колкото и да е изгоден е заем. Аз говоря за нещо друго. Те да намерят пари, за които да финансират това нещо, които да не бъдат заеми, а да бъде пряко финансиране от Европейската комисия. Вие представете ли си премиерите в момента в държавите членки, само като чуят, че някой трябва да финансира нещо при тази стагнация, която е на икономиките на целия континент, как си представят, че трябва да заделят от бюджетите си пари? А тогава каква е алтернативата? Заеми. Заеми. Кой? Кой ще тръгне тегли заеми, които не може да ги гарантира, които от днес за утре? Това пак ще се отрази на всички сфери на обществения и икономическия живот на всяка една страна, която тръгне да прави безразборно. Не може безразборно, безкрай да вземе заеми. Може ли хода на войната в Украйна да бъде обърнат, ако Съединените щати се решат и предоставят ракетите Томахолк на Украйна за далекобойни операции на територията на Русия? Това може ли да обърне хода на войната? Това може да подпомогне, да. Да подпомогне, но не и да я сериозно. обърне. Ами защо може в сериозна степен да стимулира Русия да предприеме действителни стъпки за мирни преговори и да не поставя непроменими, непреодолими условия. Тоест, вие смятате, че Путин ще се оплаши от Томахолк? Не, че ще отговори по-силно на подобен удар, а че по-скоро ще седне на масата за преговори. На стратегическо ниво украинците предприеха много сериозен подход, който унищожава всичките логистични, инфраструктурни и нефтени и всякакви запаси, енергийни запаси на Русия в дълбочина. Това отслабва много сериозно във всеки изминат ден, със всеки изминат успешен удар. Възможността на Русия да финансира своята война в средносрочен и дългосрочен план. Те осъзнават това нещо, вече започва да действа. И те мерки, за които споменахте преди малко за руските авуари, не следва да бъдат давани като заеми, а просто да бъдат предоставени на Украйна, а пък ние да се имаме Европейския съюз да финансира страните членки. На НАТО и това аз посочвам един възможен подход. Трябва само, че решителност. Какво би се случило обаче с останалите авуари, които, например, богати азиатци държат на територията на Европа? Ако ние позволим да се използват парите на замразените руски активи, тогава всички ще си изтеглят парите. Ще кажат, Европа не е сигурна. Тя подарява парите на тия, които ги държат там. И ще ги изтеглят вкупом. Ако тръгнем да правят войни като Русия, аз не виждам такова нещо от тяхна страна. Ние говорим за страна, която е агресор, доказан агресор. Аз винаги много пъти съм имал възможността да заявя, че въобще никакво значение няма какви са аргументите. Няма аргумент, който да оправдава отнемането на човешки животи на беззащитни деца, жени, мъже, които не са военни, да унищожаваш инфраструктура, да унищожаваш цивилни сгради. Това няма как да намери оправдание на такова поведение и то в днешния съвременна Европа. Нарушават се всички международни договори и клаузи. ООН изведнъж се превръща в кукла на конци, която не е способна да вземе никакви решения. По същия начин я обвиняват и за Газа, и за случващото се в Газа. Очаквате ли мирния план на Тръмп да сработи и действително Хамас просто да се разоръжат, да напуснат територията на ивицата? Знаете ли, когато чуя името на Тръмп, вече започвам да отговарям така, че нищо не е сигурно при него. Той днес има едно, утре казва друго, други ден става съвършено различно трето. Включително и самите украинци не вярват по отношение на
тяхната за продължение процеса, мирния процес, за стигане до мирен процес, на мирни преговори, те са двойствени, колебаят се, като че не знаят днес какво ще се случи утре. Така по същият начин е и за газа. Нека да видим. Просто ми е трудно да прогнозирам какво се случва с това, което той казва. Ясно е, че той обаче твърдо защитава Израел, но не толкова твърдо защитава Украина. Добре, прогнозата ви ще ескалира ли в следващите зимни месеци войната в Украина и има ли опасност от реален сблъсък между Европа и Русия? За мен такава опасност към момента не съществува, но е възможна. Не съществува, защото Русия е достатъчно ангажирана с Украина. Тя ще бъде реалистична едва тогава, когато Русия се почувства достатъчно силно да го осъществи. Тя знае, че няма как да го направи в момента, да воюва на два фронта. Как ще продължат събитията през следващите месеци според вас? През следващите месеци тя ще се продължи с нарастващи темпове да унищожава всичко, което може да унищожава в Украина. Ще търси начин да реши проблема си там. А Европа какво ще предприеме? Ето това е зависимост. Това, което предприеме Европа, ще има и реакция. Добре, предстои да разберем. Благодаря ви много за този разговор. Полковник Иван Миланов при нас в студиото.